Апартаментите с фронтална панорамна гледка към Пирин не е задължително да струват над 100 000 евро. И сега ви представям един такъв двустаен апартамент с южно изложение и панорамна гледка към Пирин. 59 квадратни метра на цена 61 000 евро. Двустаен апартамент на втори от 5 етажа с площ 59 квадратни метра, южно изложение и цена от 61 000 евро. Имотът също има балкон, а таксата поддръжка е 4 евро на квадрат годишно. Имотът се предава с положени ламинати, боядисани стени и напълно завършена баня. А разпределението предвижда точно място за кухня, трапезна маса и спалня. Комплекс Silver Mountain е с акт 16, издаден през 2025 година. Състои се от 12 отделни корпуса, всеки със собствен асансьор. Разполага с над 3 декара озеленен двор, голям външен басейн, детска площадка, 3 барбекю зони, много зелени площи и просторен паркинг с място за над 250 автомобила. Само 61 000 евро за двустаен апартамент в комплекс Silver Mountain с изложение юг и панорамна гледка към Пирин планина. Огледи се провеждат всеки ден, включително събота и неделя. Инвести Банско не е брокерска агенция, а най-големият инвеститор на недвижими имоти в района на Банско, Разлог и Добринище. Затова, когато купувате от нас, не дължите комисионна. За повече информация посетете сайта ни investinbansko.com.